Здравейте, приятели! Аз съм Boss.bg и този акаунт е OnlyBG MG. Да ми тук си играем и ми дам и покажем комбото на Кейн. И ми да. Ти, ако е може да види, трябва да абонирате канала ми и да. Тогава е те и те, когато е нето. Днес ще бъдем с кузен ментор, с малко и бъдем тези първите, с малко бъдем славите. Да, ама и тези стоят рубукси, то ми да. Не пухне ми, просто с кузен ментор. Чакайте тук, че мам чай да пия малко. Да, Еми, ще покажем се. Тогава изберам той. Тогава да, чакайте. И накрая ще блокнем те. Айди. Чакайте хората ми, не полуки са, са, трябва да въртя супер силата и тогава искам много тук напусна битви. Тогава ето и стата размайите и сърдия. Али. This is a game for them to hide you. Хора, са Еми за един мултимен пак. Видяхте това, не тиснах пълно на две и твита не съм. Трябва да ползвам на 3 и прекръките и пълнилите. Еми на, чакайте са, за да се силата пак.
те готово са по-думи първото. А то спет да си говорим. Тото искам покажа на първите комбото ID. Чакай ти вземем там силата на вижте. Тука и тука е близо. А после там Ко? Аз там отивам до моето стана. И първото комбо. Това е първото комбо, което сега съм покажам. О, не. Да, още малко няма. Ама, сега покажем комбото на Ади. Ето. Турките мод тази. Ето. Тази бери по-яко на видео. Добре. Ами правя един клип. След малко изгребим Мнезия, къде сложи сега. Ето! Акме! Акме, айди. Оя. Се бери по-дук. Да. Ето да комбо е. Enda тази комбо е един. Това е всичките комбо. Още малко има. И видяйте тази килмот. Тя са взела други килмотси. Тихането. Тихането премалко. Покажи. Тази, който не покажи. Чакай ти. Виждайте тази какъв. Му вещам тази. Еми. Да, тук покажете. Тук се око. Ама уто мога правя се правилавите. Да намалим се върна от цели. Ето! Да? Ух, ти. Ти видите тази комодка. Съм още дикто мога да не покажа това. Да. О, не. Еми, ако съм хакера. Опа. Дай ми готово са. Първо готово. Та съм покажам комото. Когато покажам тези. Тези. Да. Ето, те е първото. Еми, тогава трябва да си покажам. Как е? Чакаме. Да, хора, точно си. Я само мутакам. Да. Tu беше само. Да. Tu беше крипа, чао до моя срещи. Бай-бай, хора. Ама още събрах да ви кажам. Ако любиме канала,
Vamos lá, colheita para criptari, trugite del bimisa. Idam, ide, aide, tu gavete. E tchau, tu não creste, bye bye. E me dá, aide, tchau.